Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Марио Гаврилов и ще ви представя поредното издание на коментарът по ТВ1. Не знам за вас, но аз лично нямам особена вяра на политиците. Нямам никаква вяра в политиците от партия ГЕРБ също така. А пък като чуя да говори Бойко Борисов, всичките ми сензори за достоверност на твърденията започват да светят като включена лампа на линейка. Обаче този път вярвам на бате Бойко. Човекът, който ни показа пътя към Европа, строителят на пътища, спасителят на народа, дето му разбутаха подредената държавица. Наистина му вярвам. Вижте за какво. Аз пред вас твърдя, че нито стотинка, нито лев и Господ ми е свидетел, не сме получили от въпросния Божко. Какъв артистизъм? Какво позоваване на най-безспорния авторитет? Ах, ходи го питай Господ като свидетел, истината ли говори бившият ни премиер? Какъв театрален талант, какво превъплащение? Подсилва с жест, с кръстене вербалното послание. Включва езика на тялото и силата на знаците. Ако Джон Малкович види способностите на тази звезда на сценичното изкуство, със сигурност ще го покани да вдигне рязко нивото на самотата на памуковите полета в Народния театър. Самороден талант е това Бойко Борисов. И сега, за първи път му повервах. Не се съмнявам, че е искрен, как нито стотинка, нито лев не са влезли в ГЕРБ. И аз като ходя в магазина, ако ми е симпатична продавачката или емпатичен продавачът, оставям по някоя стотинка. А по принцип, жълтите стотинки не ги прибирам. Оставям ги, що да ми късат джобовете и без друго нищо не може да се купи с тях. Само че Васил Божков не твърди, че е давал стотинки и левчета. Твърди, че е подкупвал служители на държавата с милиони. И не твърди, че парите са отивали в ГЕРБ. Твърди, че са отивали по-нависоко от финансовия министър. И сега е ясно, че не е в ръководството на ГЕРБ. Или че го поприбраха. Така както прибраха Даниил Кирилов, Менда Стоянова и други герои на нашето скорошно политическо съвремие. Неудобното е, че е бил финансов министър. И сега, тези гадни американци твърдят, че бая смърди около Влади Горанов, около човека, който е бил задължен да бъде гарант на чистотата на държавните финанси. Затова бягат с 200 от пустия му Горанов. Така се разграничават от него, че накрая и самият Горанов може да се окаже, че не познава сам себе си. Иначе в ГЕРБ отбягват Горанов, все едно, че е прихванал някаква заразна болест. Хем се предава на другарите, хем ни срами пред света. Преди време самият Борисов дефинира отношенията си с Горанов като все едно, че ми е син, цитирам. Отишъл Горанов при баш Баканина, който размества депутатите като прибори за хранене на стилно подредена маса, умилил го, че чака още едно дете и загрижен за тежката демографска криза на България, вождът и учителят на герберите го уредил с по-платна службичка. Но иначе Горанов за едната идея изповядва европейските ценности и няма никакъв вкус и усет към парите. Дори до там изпаднал, че живееше безплатно в чуждо жилище. Но няма лошо. Прокуратурата ги провери тия неща и всичко беше наред. Именно в това е цинизмът на живота, който го живеем и на теглата, дето ги теглим. Ако сте квартален зарзаватчия и укриете, да кажем, 5 лева данъци, е абсолютно реално закона да се стовари върху учудената ви кратуна с цялата си безпощадна строгост. В прокуратурата обаче имат забранителен списък от хора, които е забранено да ги бараме. И Горанов чист, и Пеевски примерен гражданин, и Цветанов, дето в труден момент се опрял на пенсионерската способност на хора от своята фамилия, и на Севделина Арнудова, дето къща вдигнала и тя от спестеното от майка й. Има златно правило при разплитането на финансови машинации. Следвайте парите. Нашата прокуратура обаче така и не отговори как майки, тъщи, стринки са натрупали милиони, че да услужат с тях за имотите на отрочетата и роднините. И как стават имотни, ама много имотни, рязко, отведнъж, или децата, или самите политици след напускането на властта. Или нерядко още по време на развитието на политическата им кариера, за тези по-наглите. И така, вярвам му на Бойко Борисов. Ма как? Всички сме наясно, че 10 години, докато подреждаше България, ние корупция не сме имали. Как въобще на някой през ум може да му мине? Сега, гледай ги там тия недорасляци в Румъния, Хърватска и други тинтриминтери. Направиха лустрация, тук изгърми, а някой министър, а някой премиер, да го вкарат в затвора.
там има корупция. Настасев в Румъния и Санадер в Хърватска. Това са най-уродливите лица на това явление. Ние такива лица нямаме. Следователно нямаме и такова явление. Че как иначе за 30 години няма нито един министър с осъдителна присъда. Затова с гордост и национално достоинство следва да претендираме, че сме република без корупция. Чиста и свята република, както Левски си я мечтаеше. И не, нито стотинка не е влязла от Бошков. Не само в ГЕРБ. Никъде не е влязла. На баламурници ни направиха. Значи, рушвети е имало, ама те явно са потъвали нейде в пясъците на Сахара. Рушвет има, получатели няма. А на вас ви желая да имате една прекрасна вечер. Разделяме се до утре. Ваш Марио Гаврилов.